Знаеш ли, че има техника, с която можеш да заспиш за под 2 минути? Ако всяка вечер се въртиш в леглото с часове и се чудиш къде е проблема, тогава слушай внимателно. Имай предвид, че за да я усвоиш напълно, ще са ти нужни поне 2 седмици от даденост. Така че ако не си готов на тази жертва, ти препоръчвам да подминеш това видео, докато е време. Окей, да започваме. Накарайте мозъкът си да заспи за по-малко от 120 секунди. Използван от войници в екстремни условия, този метод комбинира дълбоко дишане, мускулна релаксация и ментален контрол, предизвиквайки незабавен сън. А сега нека опитаме дихателната техника 4-7-8. Вдишайте през носа за 4 секунди. Задръжте дъха си за 7 и издишайте бавно през устата за 8 секунди. Повторете този цикъл точно 4 пъти. Докато дишате, визуализирайте себе си на тихо и спокойно място. Всяко вдишване трябва да освобождава напрежението. Удължаването на издишването, повече от вдишването, забавя сърдечната честота, като изпраща сигнал към нервната система. Ако умът ви се разсейва, повтаряйте фразата "не мисли" в продължение на 10 секунди. Този ментален сигнал прекъсва тревожните мисли и ви потапя в покой. Практикувайте го всяка вечер в продължение на 2 седмици. Мозъкът ви не може да се паникьосва и отпуска едновременно. Затова изберете спокойствието. И може да ме последвате за още видеа на любопитни теми.